Уважаеми колеги, днес сме се събрали по повод засаждането на дръвче, с което слагаме край на събитията във връзка с 60-годишнината на Колеж по туризъм Варна. Всъщност това е една традиция, която ние продължаваме от предходните години, тъй като по повод 55-годишнината също е имало такова събитие. Денят не е случайен, защото точно на 8 ноември 1963 година е излязло разпореждането, с което се разрешава изграждането на учебен център по туризъм в хотел София в курортен комплекс с Златни пясъци, така че именно за това сме избрали този ден за засаждане на дръвчето. Да си пожелаем здраве, да си пожелаем хъса, упоритостта и силата на основателите на Колежа по туризъм, които ние да продължим и да предадем напред тяхното дело.